Здравейте! Добре дошли в София Тунайт. Това е малкото шоу за големите хора и събития в града ни. Аз съм Венцислав и сега ще ви представя някои от предстоящите събития в града и ще ви срещна с една млада дама, която е актриса по образование и певица по призвание, коя е тя, ще разберете само след малко. Нека сега видим какво предстои в София тази седмица. Тази седмица е истински богата на културни събития в София, започвайки от вторник, когато Прея ще направи един концерт в бар Петък. В сряда Черно Фередже пък ще забият в Маймунарника. За любителите на театъра ще има уникална постановка Портретът на Дориан Грей, една продукция на Благоевградския драматичен театър в театър Азарян в НДК. Милените пък ще има концерт в кино Кабана, след което в Телми бар ще има участие на диджей Тимошенко от група Help Me Jones. В четвъртък Вик ще направи един концерт в музей. Габа Бар пък ни кани на Афропарти под надслов Афрофутуризъм. В Карусел пък се подготвя поредният джем, легендарното хаус фънки Афропарти с танци до зори. Група Сленг пък ще направи представене на своя нов албум Бели петна в клуб City Stage. Петък ще бъде един истински интересен ден в София, защото един от кралета на електронната музика идва при нас в зала фестивал на попокана на Метрополис, това е самият Карл Кокс. Същевременно в Телми бар има друго легендарно парти от поредицата We Like Kitsch с участие на Жулиета Интергалактика, Насо Русков и Чарли. В клуб Mixtape 5 ще има концерт на Dio и IMP, а в клуб PM пък се открива сезона на другите популярни Shame партита в нашия град. Събота 28-ми Мила Робърт ще има концерт в Swinging Hall, за който ще ни разкаже тя самата в нашото студио след малко. За любителите на Psy Trans музиката пък ще има такова парти в клуб Mixtape 5. Ицо Хазарта ще направи концерт в София Лайф Клуб, а Никеца от Casual Threesome ще забие в бар Безкрай. Любителите на електронната музика в събота могат да се насладят на едно от партитата от поредицата That Divine. На 29-ти неделя в Музей се очертава един концерт на Илко Биров Трио. Това бяха някои от събитията, които набелязахме за вас. Ако вие се сещате за други, то поствайте сторита в Instagram и тагвайте sofia.tonight, за да може ние да репостваме. Ето ни в студиото на София Тунайт, когато при нас тази вечер експресно се появи некой де, а самата Мила Робърт. Мила, здравей, добре дошла в нашето студио. Здравей. Как се чувстваш на този висок въртящ се стол? Много добре, много обичам. Супер! Високи и въртящи се неща. Yes. Абе имам един съществен въпрос към тебе. Аз, тъй като съм човек, който не гледа много телевизия, но не знам какво се случва с българския шоу-бизнес, освен ако не видя от Фейсбук някой приятел нещо да сподели. Откъде и кога се появи ти? Аз въобще не разбрах ти кога се появи на тази сцена, кога пропя, кога стана актриса, кога стана толкова популярна, че всички взеха да говорят за тебе напоследък. Говорят. Да бе, от всякъде. Не знам от кога пееш. Аз пея от много, много време. И имам участие от много, много време. От 6-7 години. 6 години. От 6 години? 7 години. 6-7 години имам участие. Браво бе. Да, и просто го правя отдавна, но се захванах сериозно да го правя преди една година и нещо. И така, лека по лека. Супер. Доколкото разбрах, си завършила актьорско майсторство в Надпис. Да, прясно завършила съм. Завърших май месец, много се радвам, че това мина. Супер. А кое ти е приоритет, актьорството или музиката? Музиката. Защо така избра? Аз малко си се върткам, там... тук ще извиняваш. Айде да се върткам, аз много съм за да се върткаме. Добре. Защото музиката, аз и моите приятели взимаме решенията в театъра. Решенията се взимат от режисьор, от директор на театър. А искаш ли да се развиши като актриса паралелно? Бих участвала в филми. Определено бих се снимала в филм. Но да, това ми стига, музиката ми стига за сега, защото в клиповете аз си играя. Може правя каквото си иска. Супер. Над какво работиш в момента като проект?
излизала хубаво в момента. Значи в момента е сега... Само мен не скъсиш кабел на микрофона. Да, усещам как се опъна. Ако да се върнеш в другата посока. Значи, и ще започнем. Той много се увъртоли. Ами, две-три въртки, ако направиш, всичко ще е наред. Ами ти така, викаш дай да се въртолим, дай да се въртолим и видя ли какво стана? Саня, аз се въртолим повече. С моите микрофони по моята глава. Те я приболя тук. Добре, още една въртка права и продължаваме интервю. Идеално, така. И сме ние, нали? Супер. Супер! Освен предстоящия концерт, който е тази седмица в Swinging Hall, по повод на който всъщност те поканих, за може да го анонсираме, има ли нещо друго, което в момента е страсти, над което работиш? Ох, има толкова много неща. Искам всичко да знам. Просто е така, нали? Много хубаво, не съм доволна. За първи път в живота си правя точно това, което искам. Точно това. Нали, няма даскало, няма там академия. Аха. Това нещо против академията ли? Аз имам образованието като цяло, просто е уморително и изискващо от тебе. Да и реално не е реалния живот това. Mm-hmm. После правиш съвсем други неща, които са много по-яки. Да. Сега тези дни ще излезе ново парче, по което работихме лятото, което е много старо и е на английски, казва се Tired of Drinking. И с едни американци, които са дистрибутори на вина. Взимат от България и ги продават в Америка, във Вашингтон. С тях направихме този проект. И много готино се получи. Освен това, откривам фестивал сега. Фестивала си на Либри. Така, кога го откриваш? На 5 октомври, съвсем скоро, в зала 1 на НДК, имаме 5 минути, в които ще направим нещо ново. Това първото ти участие в зала 1 на НДК е? Да, и не мога да разбера защо. С какво съм заслужила на 23, прясно навършени, да ми се случва зала едно на НДК. А винаги съм била така. А защо тук мислиш ти се случва? С какво мислиш ти го заслужила? Не знам, имам някакъв май късмет. и си работя така, обичам да работя. И се целя да има работа. Аз виждам, че доста хора откликват на твоите лайфове. В музея обикновено се пълни, когато пееш, привличаш аудитория доста. С какво според тебе докосваш моята аудитория? Ами, че при мене няма нещо, което да не може някакси. Всичко е окей. Къвто и да си, окей е това. Няма проблеми. Не искам да имаме проблеми. Искам само любов да има. И много така свободолюбиви хора идват. А в същото време идват понякога и свити. Но... И е много странно, че винаги са от 12 годишни до 50-60 годишни. Аре, 50-60 годишни понякога. Да. Но има. Супер. Добре, а на концерта в Swinging Hall, всъщност, който предстои тази седмица, какво могат да очакват хората? Защо трябва да дойдат и да те чуят там? Ще дойдат. На концерта в Swinging Hall ще изпълня някои мои нови парчета, които мисля, че са доста свежи. Които са първите парчета от албума, който готвя. Имаш ли даден албум до сега? Не. Аз за една година направих там... Колко песни направих? 4, примерно. Mm-hmm. Но не, те първа имам да го правя това. И ми е за цел, защото аз слушам песни на албуми. Аз не слушам просто някоя песен, но ми харесва и ще се слушам. Не, слушам албуми. За мен това е артистът прави албум. Красива мултимедия ще има на Жоро Пеев, ще бъда с моето момче, което ми прави аранжиментите, Явор. Ще свира на китара, на новата ми страхотна китара, която звучи гениално и изглежда прекрасно. И като цяло ще се забавляваме. Супер, а ти като перформваш с гост музиканти или го правиш с някои, които свират с тебе? Имам си моите момчета, с които го правя. Кои са твоите момчета? Моите момчета са Явор, който ми прави аранжиментите. И Денис, който ме записва, той е на синт. Да, правя смешки през цялото време. Преобличам се, някакви костюми се фърлят. Жоро Пеев, който ми прави видеята, измисля винаги някаква странна история да се случи на сцената, за да не е просто лайв, който излизам, пея, казвам две-три думи и се връщам. Винаги има някакъв дженк. Супер. Всеки нов лайф. Който е различен от предишния един, ви така? Да, ние с Жоро за всеки нов лайф сме така, а тук каква глупост да измисля.
гледаме и сме таки, ходиме по вторите обстрели, по джамбо, търсиме някакви реквизити, работи. Много обичаме. Супер. Живота ми рязко се осмисли, откакто започнах сериозно да се занимавам с музика. Аре, сериозно, нали, като кажеш, звучи много сериозно, но така по-концентрирано и редовно. А спомням си, че участваше в един концерт, който имаше три доста популярни български певици и ти се включи като гост певица там. Има ли други големи имена от българската сцена, с които би искала да пееш? Да, има едни хора, с които много бих правила нещо. Те знаят ли го? Ами... Или сега ще го разберат? Сега ще го разберат. Жлъч, Гена, Григовор, Soul Cold Crew. За мен това е... Не знам. Знаеш ги? Наскоро се сблъсках с тях, да. Да. Нямат общо с това, което аз правя, просто музиката им ме докосва. Така. И са едни от единствените български изпълнители, въпреки че харесвам и страшно много други, и с много други сме говорили за колаборация. И от комерса също харесвам страшно много. Но специфично за тях, защото те се водят underground, има нещо в тях, което много е мое. Колкото и да сме различни и всичките им албуми са така сантиментални за мен. Въпреки че ги слушам сравнително скоро от една година, но им бях на концерта сега наскоро в Маймонарника. Много готина енергия имат тия момчета. Браво, те направиха с Парапланер съвместен албум. Видях, но днеска ли излиза, кога излиза, не се слуша. Излезна, миналата седмица излезна. Иначе имам съвместен проект с български артист, който би трябвало да види бял свят скоро също. И така, света е готино място. Само за колаборации, срещи, разговори и какво се случва. Идеално. Ами добре, но ти благодаря, че дойде и ни сподели малко от твоите вдъхновения и анонсира концерта, който предстои в Swinging Hall в събота. В събота 28-ми. Колко беше? 10 примерно. 10. Примерно 10 вечерта. 10 и 8. Нека да е вечерта, няма да е през деня. Трябва ли билети предварително да се купуват или на място? Хубаво е предварително да се купят, защото ще бъдат малко по-евтини. Но ако не ви е за 5 лева, можете и на място. Идеално, значи животът е прекрасен и билети ще има и на място. Благодаря ти за това участие. Се виждаме по трасето. Yeah. Ето, че дойде момента да обявим и кой печели подаръците от миналото ни предаване. Тениската от музей отива при Ивелина Паничарова, която е написала, че иска да си направи селфи тениска с Гергана Иванова. Момичета, заповядайте в музей, снимайте се и се разпечатайте. Шейкър с шотове от Телми Бар отива при Нин Сейн или Нина Хаджийска, която се постарава да коментира и в Инстаграм, и в Фейсбук, което ме много ме радва. Сега ви предлагам да спечелите билет за концерта на Мила Робърт в Swinging Hall. За да го получите, напишете коментар под този епизод в IGTV или в Facebook, като тагнете свой приятел, с когото искате да отидете на този концерт. Победителят ще бъде обявен в събота 28-ми, в деня на концерта, в стори, в нашия профил в Instagram sofia.tonight. Това беше всичко за София Тонайт тази седмица. Искам да ви напомня, че ние сме нон-стоп в Instagram на линия, където постваме сторита за събитията този ден в София. Така че, ако ти правиш нещо, организираш някакво събитие, парти, концерт, пускай стори, тагвай София Тонайт, за да може ние да репостваме. Искам да насоча вниманието ви и към новия хайлайт в Instagram, който е специално за giveaway, защото започваме да раздаваме най-различни приятни подаръци. Просто следете нашите сторита. Там ще обявяваме всичко. Така че Instagram sofia.tonight, всеки ден пускаме сторите, вие ги следите, тагвате ни, ние репостваме и така всички разбират за яките събития в града днес. Аз съм Венцо, ще се видим отново другата седмица. Чао!